Achtung, Achtung! Eine Sängerin namens Petra hat ihre Dokumente verloren. Bitte Petra sich am Informationsschalter anmelden. Am Informationsschalter bitte Petra. Hey! Мюнхен, Истанбул, влака ще е фул. От България чак до Турция, в нашето купе ще олеле. Всеки бизнеса предаде, на почивка се отдаде. Дансинга бе в нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона и не искаше за миг да спре. Всеки бизнеса предаде, на почивка се отдаде. Дансинга бе в нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона и не искаше за миг да спре. Машинистите, парашутистите пееха на глас. Мисля тук при вас. Кой се че, кой кеш, нека ходи пеш. Ориент експрес спира тука днес. Всеки бизнеса предаде, на почивка се отдаде. Дансинга бе в нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона и не искаше за миг да спре. Всеки бизнеса предаде, на почивка се отдаде. Дансинга бе в нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона и не искаше за миг да спре. Всеки бизнеса предаде, на почивка се отдаде. Дансинга бе в нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона и не искаше за миг да спре. Всеки бизнеса предаде,